Учебника на детето по родинознание за втори клас. Какво намираме? Минало настояще в моя роден край. На страница 70 официалните празници в България и 1 януари, 1 май, 6 май, 24 май, 6 септември, 22 септември, 1 ноември, Коледа, Великден. Пита се в задачата, къде е 3 март? На следващата страница вече е друг урок. Въпросът е къде е националният ни празник.